Близко да го... Добре, не, пусти го близко до тях. Пусти го близко до тях. Ще не мога да го хвана. Пусти го близко. Докарай ключите близко, няма да го изядат. Уха, Оле, страхотно с ним. Така, с всичките патки. Ето и лебеда. Лебеда отплува. The Swan. Па. Джорджи. Кажи тате папа. Па. Чекай.